пусти улици, без празнична глъч, само елхите останаха да светят по площадите в Северозапада. Десетки инициативи се провалиха заради разпространението на коронавируса, а хората останаха да празнуват, доколкото това е възможно, у дома. Това е Иво Иванов, по-настоящем секретар на читалището в Ружинци, но е един от най-известните диджеи от старата школа. Всяка година за Коледа тук кипи от празненства, шоу-програми и забавления. Но тази година сцената остава празна. Ми, какво да ви кажа, сцената не е била толкова празна само тази година. Липсват детски смях, детски глъч. Но просто самата обстановка е потискаща, смисъл такъв, че децата ги няма. По идея на кметът на община Ружинци за Коледа трябваше да има онлайн програма, но след като ситуацията около пандемията в региона се осложнява, първият в общината отменя и тази инициатива. Трябва да бъде наистина хубаво, с дядо Коледа, с подаръци, с Снежанка, все едно сме там, все едно всичко си било както преди. Но няма да стане сега, нямаше как да продължаваме подготовката, репетициите и не бива, крайна сметка. Защото пак става въпрос за струпване на това. Да. И за извозването на място на друго, за струпване на място. Но иначе имахме така направен сценарий, как да подхождаме хем, да пеят на сцената, после сценката, да няма така стопнотовение на самата сцена, да има по-разредени участници, да има пауза, докато едите се предвижат другите и така нататък, но... До година. Ще се реванширате на хората с нещо. Разбира се. Просто ние оставаме с някаква такава надежда за бъдещето и дано тази обстановка се премахне, за да може ние да се съвземем и да си продължим нашите традиции, които единствено традициите, празниците и всички културни мероприятия, събора се възстанови, се спазват и е много приятно. Спомняш ли си, като нека да говорим за твоето друго любимо хобби, диджейството, спомняш ли си последно, за коя Коледа не си пускал музика? Не си бил на масово мероприятие? Не помня. Значи на всяка Коледа задължително се правяха такива ретро партита, просто развеселявахме децата и беше всичко приятно и стойностно. Сега малко е тегаво, защото музиката ще липсва не само на мен, но и на децата, и на хората, които участваха в такива партита. Всъщност в момента единствените културни средища, които работят в тази ситуация, са читалищата и неправителствените организации. Но те не организираха празнични културни събития, а помагаха на хората в нужда. Видински фонд читалища, например, на връх Коледа раздаде компютри и лаптопи на деца, които не могат да си ги позволят, за да могат да учат онлайн. Когато отново направихме проучване от такава необходимост, информацията, която получихме за територията на цялата област е за необходимост от близо 300 устройства. Така посредством мрежата от читалища в областта децата се здобиха с лаптопи и компютри. Благодаря за това, което направихте с това. Вече окончателно комплектовам децата ми с компютри и ще мога да бъда пълноценно участие в процеса, който в момента провеждаме. Големият проблем е не само устройствата, те са един от проблемите. Проблемът е интерес-свързаността. И докато във Видин раздаваха компютри в град Кула, доброволци доставяха топла храна за самотно живеещи и възрастни хора в рамките на инициативата «Бъди човек». В повечето случаи са разплакани, но може би от радост. И от това, че някой му обръща внимание, някой говори с тях, някой ги пита от какво имат нужда и така нататък. Празниците за Коледа липсваха почти навсякъде, но надеждата, че 2021 година ще бъде по-добра, все още не е изчезнала.
най-важното пожелание е да бъдем здрави. То вече е много актуално. И когато така имам разговори с хора, се срещам тук в кабинета, тръгвайки сте казват, брета здрав, брета здрави. Което показва, че тази, това старо българско пожелание наистина е много актуално днес. В условията на тази... Сега му разбира смисъла. Да бъдем здрави. Не здрави да вдигаме 100 кг от лежанка, а здрави физически, духом, психически така нататък. Но това е на първо място здравето. Аз пожелавам една по-спорна, една още по-успешна година. Пожелавам да има много любов и мир в семействата, да има много берекет. Новата 2021 година най-вероятно отново ще посрещнем по този начин. Вкъщи, а по площадите в Северозапада ще светят само украсени охи.